Започва Escape the Mall. Ние от Dust Studios ви вкарваме в Пловдив Плаза Мол и вие трябва да намерите начин да излезнете за 24 часа. Как да участвате? Отивате отдолу в описанието, намирате линка към сайта на Пловдив Плаза Мол. Там е формата, която трябва да попълните и вече сте на кастинг. Условията са много прости. Да сте над 18 години и да сте цъкнали бутона Subscribe на канала на Dust Studios в YouTube. Кога се случва това нещо? На 9 ноември. Всъщност 9 и 10. Знам, че ти звучи много лесно. За 24 часа ще излезна от всеки мол. Ега ти едва макарат да влизам, така му ли как да излизам? Обаче ние от Dust Studios сме се погрижили. Хич да ни ви е лесно в това. Водещи на формата са Тото, Доли и Мати. Така че очаквайте да е много, много, много забавно. Ако искате да гледате, а не да участвате, елате на 9 ноември, Пловдив Плаза Мол. Успех на всички, Пловдив Плаза Мол, 9 ноември. Escape.